Слава да бъде името ти, Господи, благодарим ти, че ни подаряваш и днешния ден и ни подаряваш да се събереме в тая хубава зала. В Твоето име, Господи Исусе Христе, и ние вярваме на думите ти, че ти си дошъл между нас и сега си тук с Твоя дух. И затова те молим, каквото сме те оскърбили през изминалата седмица, да ни простиш, да ни помилваш, да ни приемеш. Господи, ние вярваме, че ти толкова много ни обичаш, че си готов да ни простиш всеки грах, неправда и беззаконие, но да дойдем при тебе с вяра и да извикаме: бъди милостив към нас, Господи, за да наследим вечен живот и да живеем заедно с теб в вечността и да отбегнем осъждението. Затова те молим, Господи, със страхопочитание да стоим в Твоето присъствие и да помним, че ти си посред нас, че ти не само чуваш думите ни, не само виждаш поведението ни, но виждаш и чуваш и мислите ни. И затова те молим да ни опазиш от всяка нечестива помисъл по време на това богослужение. Ние знаем, че съществуват и вражески сили, които се стараят да ни отклоняват, да отклоняват мислите ни, това, което е в света, това, което е в греха, но ние те молим да смамреш всяка нечиста сила от това събрание. И тук да прати своите ангели, които да ни повдигат, да ни насърчават, да ни утешават. Господи, благослови ни, бъди с нас, ръководи ни. Нека Твоето Слово, което ще четеме, да се запечатва в сърцата ни, защото в него има дух и живот. Извън Словото ти е тъмнина и мрак. И ние те молим, Боже, бъди с нас, ръководи ни и пази ни. Дойди, Душе Святи, както дойда на 50-то и ден на 50-ница, в горницата в Йерусалим, дойди между нас и изпълни ни с присъствието си, давай пророчески видения, откровения, насърчения, изобличения, поправления, за да растем във вярата и да се доближаваме по-близко и по-близко до нашия Господ Иисус Христос и да имаме Неговия характер и Неговото поведение. Отстрани от нас и от това събрание всяко лъжливо учение, всяка лукавщина, всеки опит да се прокара тук е лъжливо учение и лъжливи теории. Молим те, Господи, да ни държиш близко, точно до Словото ти, такова каквото е. Затова, когато четеме Словото ти, дай ни да възприемаме и да размишляваме и да приемаме Твоя Дух, Христовия Дух в Христовото Евангелие. Слава да бъде името ти, благослови ония, които ни слушат по целия свят, където и да са, там ги помилвай, посети и изпълни със силата си, защото Твоя Дух изпълва цялата Вселена. Слава да бъде името ти, молим ти за малката Бойка, изцерия, Господи, и допускай, ако и волята ти, изцерия без операция. Молим ти за този човек от Годеч, вдигни го, Господи, и той се намира в кома толкова вече дни. Моля те, смили се над него и над неговата съпруга. Съпругата му е оперирана, операцията е сполучлива, по-добре, но те молим и за това семейство, ако има някакво проклятие, наследствено обрамено, вдигни проклятието, ако има кръвнина, покрий с твоята кръв. Молим и ти спаси това семейство и тоя дом. Сега те молим и Души Святи, ръководи това наше събрание. В името на Отца, Сина и Светия Дух молим това. Амин. Амин. 6-4-8. Кажи, брат Христо, ако има видение, откровение, порой на молим. Този човек, който е в кома, за трети път се показва тая количка, натоварен обаче, дали въглише, дали е земя пръст, не знам. Отново.
И когато ти каза за вражеските сили, чувам глас. Чувам го тук вътре. Вражата сила няма сила там, където е Светия Божий Дух. Вражата сила няма сила там, където е Светия Божий Дух. Това чувам, това казвам. Това е добре, точно така е, по Словото Божие. Където е Божия Дух, 6-4-8. Където е Божия Дух, там има свобода. И тук опираме до това. Защо? Вие знаете, че почти всички евангелски пастири пророкуват, че човек кръстен Святия Дух не може да бъде обладан, не може да бъде атакуван от дявола. Не може, обаче може. Библията казва, че може. Дявола се опита Исус да изкушава и да го съблазнява. Опитваше се апостолите и ги преследваше и гонеше и биеше и използваше враговете, та нас ли ще ни остави на мира. И точно това е голямата заблуда на протестантите. Техните деца, техните роднини са обладани, те са вързани. Не може, не е възможно. И не е възможно, но ние ги виждаме. Около нас хора, които са вързани. А сега, от друга страна казваме, ако Божия Дух е, какво означава това? Ами не е Божия Дух в нас. Той, който е обладан, какъв дух има в него? Има друг дух. И той, който е обладан, трябва този дух да бъде изгонен. От друга страна става въпрос тук между нас и Криси, и Господ трябва да дойде и тя трябва да съпротивлява. Тя трябва да съпротивлява. Криси, трябва да се противляваш и да му кажеш, нямаш право. Аз днеска говорихме за това по пътя с Димчо, че един, който е бил нападнат от дявола там, е казал също, което аз му казах на дявола, когато ми се яви в стаята и застана на 2 метра пред мен. И да чуят тия, които проповядат, дявола е черве и дявола е гасеница, дявола е боболечка, да се молят да не им се яви и ще видят дали е боболечка. Ако Бог му разреши, за една минута може да събори цялата земя, да избие целият свят. Това е дявол. Първият архангел, херовим след Исус. Първият. Падна. И този човек е отговорил така, както аз отговорих. Когато се появи пред мен, не се появи с рога и с опашка, а като светъл ангел, целият светеше в сребриста светлина. В сребриста светлина. Трябва да ви кажа, че се появи най-напред в стаята ви на червена петолъчка и от тази петолъчка се появи един принц. Красив, с руси коси, с сини очи. Много красив, целият блести. Обаче от него към мене идва студ, мраз. Просто ме смразява. И аз само това казах. Сатана, моят дух, душа и тяло принадлежат на Господ Исус Христос. Нямам нищо общо с теб. Бън! И той изчезва. Този човек по същия начин му се явил лукавия и е казал същите думи. Криси, кажи му същите думи. Сатана, моята душа, моят дух и моето тяло принадлежат на Господ Исус Христос. Да се махаш от мен. Да се махаш от дома ми. Противете му се. И той ще бяга от нас. Добре, ще говорим пак, но сега извинявайте. 6-4-8. Сега искам вас двамата да ви помоля, предлагайте и песни, които хората ги знаят. Вие добре пеете двамата, ама само двамата да ви слушаме. Ама нали си купиха песнаки, що не си ги носи? Точно това искам да попитам се. Съжалявам, заедно.
Моля ви се, ако трябва да ви купим и по една чанта, да си носите песнарките. Нали? Купихте си по 5 лева една песнарка, носете си песнарките. Ако не искате да пеете, това си е ваш проблем. Нали? Но е редно всички да пеем. Да пееме всички, носете си песнарките, моля ви се. А от време на време, Димчо, казвайте и по някоя песен, която не я знаем. Но казвайте такива, които ги знаем, защото вие си пеете двамата, другите. Трябва да ги научим. А? Ема, не може да ги научим сега всичките, дето не ги знаем. Ще казвате по една, дето не я знаем. Защото вие си пеете двамата, пеете си, няма проблема. Ама нали имат песнарки другите и те да пеят? На него купова. Евангелски, модерни проповедници, тая песен никак няма да им хареша. Вие знаете, че днес се проповяда проспериращо християнство. Християните не трябва да бъдат болни, не трябва да страдат, не трябва. А вижте тук какво пише. Не бой се, като страдаш и Господ се мъчи. Вземи от него пример, да страдаш се учи. Чули ли сте го по-болите? Не. Чули ли сте сега някой пастир да казва? Учи се да страдаш, братко. Еми няма да им хареше тая песен. Тук долу на земята теглата нямат край. Обаче модерните проповедници казват, не. Ние християните не трябва да страдаме. И вчера четах една такава, нали, освобождение и изцеление, хубава книга, обаче и той автор казва,
Християните не трябва да страдат, те не трябва да бъдат на сила или дело, те не трябва да са болни, те не трябва, не трябва, не трябва. Не трябва, обаче ние четеме за апостол Павел колко, през колко страдания е минал. И не само апостол Павел. Освен това, какво каза Исус на Анания? Аз ще му покажа колко има да пострада заради мен. Исус го казва, не го казва дявол. Аз ще му покажа на апостол Павел колко има да пострада той заради мен. Защо? Ами защото гонеше църквата. Ами защото водеше християните да ги избиват. Ами ние това, което сме дробили, гледаме да го отминеме. Нали Господ ни е простил край. И тия евангелизатори казват, Бог е пратил цената, нема нужда ти да страдаш, нема нужда да те преследва лука, нема нужда. Нема нужда, обаче аз ви казвам от опит, свидетел съм, че за всичко се плаща. Ако ти не платиш, сина ти ще плати. Ако сина ти не плати, внука ти плаща. Ако внука не ти плати, правнука плаща. От опит ви го казвам. Наблюдавал съм тия хора, които са извършили престъпление, как децата им страдат. Нали, скоро говорихме тук с брат Георги и Тимерушка при сестра ми. Аз съм свидетел на двама души, които заведаха тук един полицай на времето, аз бях дете, и тук го убиха. Нали. И тия двама души, ние лук лояли, но лук мирисали, да казва народ. Знаете ли какво стана с децата им? Загинаха всичките. Един след друг. Един след друг. Ай, като четеме Библията, виждаме какво става. Какво става с ония, които... И за това говорим, пазете се от греха. Ония, които са съгрешавали, изповядайте греховете си. И изповядайте ги, за да немате, да немат тия проклетия върху вас. И изповядайте греховете ти, оставете ги. Отречете се от наследствена обремененост. И тогава, тогава тия неща вече няма да, да следват върху нас. А само да вярваш, не се притеснявай, чом си християните. Такива песни за това не ги пеят вече по, специално по 50-та църква. Некои там дякони казва, брат, ние песни, ние... Тия песни, вика, там се говори за страдания, за ние не искаме вече да пееме такива песни. Ние искаме да пееме само за успехи, за че сме добре, че ще летиме, че... Ама викам, че летите, ама всички сте болни. Ама защо сте болни? Що ме викате да се моля за вас? Затова не ни харесват тия песни. Ама ние ще продължаваме да ги пееме такива, каквито са. Защото аз вярвам, че тая песен е дадена от Святия Дух. Вие не знам как вярвате, но аз вярвам, че точно това е дадено от Святия Дух. Е дадено. На Него повавам, надежда моя. Аз в Исуса вярвам, закрила моя. Нек пътят да е стръмен. Покрит с трън и все. В едно съм аз уверен, Христос ще ме спаси. Обаче, някои хора казва, искам да вървя по път, по който не има трън. Е, не може. Не може, ако си християн. Добре, казвайте другата. 543. Христа стои ме, той не може. Oh,
ти, грижи сълзи, ще изгрине, що сърцето покори, то е степа, любове той, Боже стене, спасител мой, с любов и нежност ни Ще видя Исуса в слава,
чача до всегда. Не се приготвя за мене небесния дом на Отца. Христос ще ме вземе при себе, с Него да бъда сега. Спасен чрез кръвта на Христа. Обичам аз моя Спасител и хваля го тук всеки ден. Възпявам то чуден приятел, то все и во все е за мен. Хвали ми ли? Пели ми? Или забравям? Наистина чудесно е, нали, и аз изповядвам, че понякога си събуждам и почвам да пея. Запява ми се някоя песен, събуждам се и се събуждам с песен. Някои от тия песни. Ама както каза брат Димчо, трябва да ги знаем. Да ги знаем, иначе събуждам се с някоя мелодия. Обаче думите не ги знам. И нали, пея мелодията и като я намера, радвам се, че Святия Дух по този начин ни говори, утешава ни, насърчава ни. Насърчава ни. И затова трябва да ги знаем и тия песни. И затова ви моля, носете си песнарките, да ги учиме, да ги пееме. Добре, 5-4-5, още една песен. 5-4-5. 5-4-5. 5-4-5. Исусе мой, душа ми се мъчи, от грижа тя го славе една. Това слабост е, която плачи, и ти да слави, яка пропаста. Oh.
ходя, съм готов. Обещание. Готови ли сме? Или от време на време ми кривваме по другия път и после пищиме. Олеле Господи, какво се случи? Добре. Още да пеем ли и вече? Пет. Боже мой приятел, вере мой друга, него съм повярвал, себе си предал. Сам Господа вся, нужда Той е све. Търсиме ли го? В нужда. Заболи ли главата? Ау, чакай да взема един аспирин или какво беше там. Абе, не ми помогна, я сега да взема още нещо. Я да изпия един чай. И накрая вече си сетим и да потърсиме Господ. Накрая. А трябва веднага. Заболите главата. Господи, моля ти се, мили се над мене. Пета глава от Деяния на светите апостоли. Един мъж на име Анания с жена си Сафира, като продаде имот, скри от стойността съзнанието и на жена си, а една част донесе и сложи пред нозете на апостолите. Но Петър каза: Анания, защо Сатана изпълни сърцето ти да изложиш Духа Святаго и да скриеш от стойността на нивата? Докато беше непродадена, не беше ли твоя? И като я продаде стойността, не беше ли в твоя власт?
Защо вложи сърцето си това нещо? Ти излъга не човеци, а Бога. Като чу тия думи, Анания падна и издъхна и голям страх обзе всички, които чуха това. А младежите станаха, покреха го и като го изнесоха, погребаха. След като минаха около 3 часа, влезе и жена му, без да знае какво се е случило. А Петър я попита: кажи ни, за толкова ли продадохте нивата? Тя отговори: да, за толкова. Но Петър й каза: защо сте се наговорили да изкусите Духа Господен? Ето, при вратата са нозете на ония, които погребаха мъжа ти. И тебе ще изнесат. И тя веднага падна пред нозете му и издъхна. Като излязоха, като влязоха младежите, намериха я мъртва, изнесоха я и погребаха до мъжа й. И голям страх обзе цялата църква и всички, които слушаха това. А чрез ръцете на апостолите ставаха от народа много лицби и чудеса и всички единодушно прекарваха в притвора Соломоно. От другите пък никой не смееше да се допре до тях, ала народът ги величаеше. А вярващи все повече се присъединяваха към Господа. Множество мъже и жени, тъй, че по улиците изнасяха болните и ги слагаха на постелки и одари, так като минава Петър, поне сянката му да осени някой от тях. Стичаха се в Йерусалим и мнозина от околните градове, донасяйки болни и от нечисти духове измъчвани, и всички се изцеляваха. Амин. Сега, кажете ми искрено, слушали ли сте последно време да се четат, да се чете тая глава за Анания и Сапфира, как да падна? Нема и да го чуете. Нема да го чуете, защото тия неща на днешните хора не им харесват. Как така в църквата панаха и умреха? А те стават и днеска, само че ние не ги забелязват. Симеонка. Една жена, да не говоря имена, с Димчони обвини и излъга в църквата на Бачо Киро, публично излъга, че ние с Димчо сме изземали нотариалния акт от гарсониерът. Веднага се разболе и след няколко дни умре. Вярно ли? Точно така. Ето, сега стават тия неща. Става в църквата и лъже. И не си дава сметки къде отива, за къде пътува. За къде пътува. И аз ги знам и други такива, които излъгаха и нема ги, отидаха. Да не говорим и за тая жена, Таня ли се казва? И трябваше да говорим имена. Петър Велев е казал, че... Кой беше пастир? Асен. На ново поколение. Че Асен ще умре, ще се разболе и ще умре. И няма да бъде и царен. Никога не съм казвал, че Асен няма да бъде и царен. Защото... Та жена падна и умре. Отиде си. Ма не дей да говорите Петър Велев. Моля ви се, брат Петър Велев каза това, брат Петър Велев казал това. И ако не съм го казал, ще излъжете и може да пострада. Идете да говорите неща. Сега, аз съм казал нещо, аз сънувах сън, че Асен кара една количка и в количката е дявола. Той кара една количка и води дявола. И това е съня. И му се обадих и му казах, това е съня. Обаче, как се е препредало, Петър Велев е казал, че той се разболее, ще умре и той се разболя наистина, обаче оздравя. Че той е похулил Святия Дух. А, той е похулил Святия Дух. Затова, внимавайте какво говорите. И то в църквата. Внимавайте какво говорите, защото така каза Петър Велев. И после ще изведете шамар и ще пите, откъде на къде ви дойде.
Вижте какво става тук. За една дума. За толкова ли продавахте? За толкова. Падна и си отиде. Това е времето, когато хората донасяха, продаваха. Ако те беха казали истината, сега, за съжаление, една жена там в църквата, брат Георги ни беше и дал някаква сума. Помниш ли, брат Георги? Да. И аз си дадах една сума и я питам. Питам те тук пред църквата. Колко пари получи ти днес от църквата? 200 лева. А ти беше и дал 300 ли? Колко? Не помня. 200 лева и дадох аз. И той е дал 300-500. Втори път те питам. Той е дал 500. А? Той е дал 500. Той е дал 500. И аз си дам 200. Колко пари взема днеска от църква? 200 лева. Трети път те питам. И тая жена си отиде. В църквата. Какво е казала? Ето. Днеска това нещо се изпълнява. Днеска. И затова това нещо не им харесва на нашите братя. Пастири да го четат. Това нещо не се чете. Също не се чете за бедния Лазар. Бедния Лазар, ако сте чули тая проповед върху бедния Лазар, кажете ми да отида да я чуя и аз. Не се четат, прескачат се тия неща. И затова, когато започнахме ние да се събираме и да се молиме, аз се молих и казах, Господи, как да четеме Словото Божие и как да проповядваме? По календара ли? Защото някои хора карат по календара. Православната църква си имат, нали, какво да се чете на тая дата. А евангелистите също си имат календар и се карат по календара. И тогава сънувах един сън, че сме в една голяма зала, събрали сме се и един мъж, целият дрипав, парцалив, излиза и почва да проповядва. След него излиза един облечен в чисти дрехи, стегнат и той проповядва. И Святия Дух ме пита в съня, кой по-ти хареса? Викам, втория. Първия е по календара, а втория е наред. Да не се пропуска нито една глава, нито един стих от Библията. Това иска Бог. Нито един стих от Новия Завет да не пропускате. Всеки стих има своето значение. И сега знам, голяма част от евангелските християни никога няма да проповядват върху 12 глава от 1 Коринтяните и върху 14 глава за кръщението със Святия Дух. Никога няма да проповядват. Обаче те, Господ ви ги показва, че са в дрипи. Защо? Защото са приели едно човешко учение. Човешко учение, което не им изнася. Не им изнася хората да бъдат кръстени със Святия Дух. Не им изнася да говорят на нови езици. Не им изнася хората да виждат видения. Не им харесва. Не им харесва. А иначе проповядват. Нали? Дарбите, дарбите, дарбите. И много 50-ти църкви също. Не им харесва. Когато се каже някой видение, а не, то трябва да бъде дадено на пастира или на владиката или на патриарха. Не може един дрипливец, там един парцалив, нали, селянин Господ да му даде на него видение. Може, точно на такива, защото Господ казва, избира тия, дето са нищо, за да посрами ония, които си въобразяват, че са нещо. Той избира тия, дето са нищо, за да посрами оние, които се имат за нещо. И така дойдоха Анани и Сапфира и се наговореха да излъжат апостол Петър. Ама не излъгаха апостол Петър, те излизаха Святия Дух. И запомнете, по никакъв начин, по никакъв начин, никаква лъжа не може да бъде свързана с името на всемогъщия Бог. Защото Бог е абсолютна истина. И всеки опит да свържете името на Бога с лъжа, ще бъдете наказани. Защото много хора, особено сестрите,
Бог ми каза, Бог ми каза, а Бог не е казал. Аз нали, чувам, като говорим и сте. Аз имам нещо от Бога, кажи го. И като го кажеш, се окажа, че не е от Бога. И бързат е да употребява, защото нарушаваме една заповед. Коя е тази заповед? Втората. Не произнасяй на празно името на Господа твой Бог, защото Бог няма да остави ни наказан човек, който на празно произнася името на живия Бог. Който на празно произнася. И така, опитаха се, нали, да свържат името, не те не казаха, нали, той ги пита. Обаче, ние сме свидетели на други случаи, да не ги повтарям сега и да не ги говоря, защото някои са ми направиха забележки, че има и други случаи, които Господ ми е открил за покриването на главите и този случай наистина е по-интересен, защото аз ще ви го разказвам, извинявам се, че се отклонявам. Нали, миналия път ви говорех за кои откровения и поради които неща аз съм абсолютно сигурен, че жените трябва да се покорят от църква. И един от тия случаи беше един сън. Аз само загатнах за него. Един от пастирите на Авона каза, покриването на главите на жените се отнася само за Ориента. Той се отнася за коринтяните и за Ориента. След него стана един брат пастир, друг. Айде, него ще го кажа, че той каза истина. Брат Потиянов. И каза, Божието Слово, цялото Евангелие от Матея 1.1 до Откровение 22.22 е абсолютно задължително за всички географски ширини и дължини. Това слово се отнася за екватора, това слово се отнася за полюсите. То е абсолютно задължително, нема ориенталщина. Това беше разговора в църквата. И през нощта аз сънувах сън. Че съм точно там в 50-та църква на Бачо Киро, почва службата, започваме, хората се изправили, молиме се, и изведнъж пред амвона застана един грамаден ангел. Той държеше един съд като черек, му казваме ние на село, той е турска дума, където сеят, нали, слагат житото в този съд и хората сеят. И ангела бръкна в този съд и каза така с ръката си. Върху църквата. От ръцете му излетяха звезди. И ония сестри, които беха с кърпи на главите, покрити глави, звездите се завъртяха около главите и застанаха на челата им и почнаха да пулсират. Сребристо, сребристи, такива звезди. Ония сестри, които нямаха покривала, звездите се завъртяха около главите им и се върнаха обратно в съда на ангела. И те останаха без звезди. Това е. Всеки да си прави сметка. Лишаваш се от благословение. А ние знаем, че на всяко богослужение, във всяко църква, каквато и да е, присъстват Божия ангел. И тия хора се лишават от благословение. Но тук говорим за лъжата. Трябва много да внимаваме да не би да се заплетем като Анани и Сапфира и ние виждаме резултатите с тия сестри. Отидаха. Едната излъга, че 200 лева, другата излъга, че с дивчество и вземали натуралния акт. И мен ми вика Виктор Ричев и тя го е казала публично от църквата на Бачо Киро. Петър Велев и Димчо ми вземаха натуралния акт.
И ме вика Виктор Вице, пастира, и казва, върни, върни и натуралняк. Абе, нямам никакъв натуралняк. Не, не, върнете и натуралняк. Абе, нема ти български, разбира се, бе, не сме взимали никакъв натурал. И след два дни падна на количка, докараха, молихме се, аз си казах там на приятела на тъщеряй, да я закара я на Бачо Кюри, да каже, излагах. Излагах, тогава Господ, не, не, вие се помолете, ама не, ние се молихме, ама нема да стане. Тя излага църквата, излага Бога. Затова, внимавайте с тия лъжи. Тия хора, които са наговорили тая жена, нали, атаката е срещу мене и Димчо, за да не зле поставят, те са я наговорили, а тя ги е послушала, да отиде там и да каже тая лъжа. Съдния ден тия хора ще бъдат осъдени заради смъртта на тази жена. Те са нейните убийци, които са я накарали там да излъжи. Да си направят сметка. И така, вие чухте какво се случи с Анани и Сапфира. Той падна, изнесоха го след нея, него и тя дойде за толкова, ами за толкова. Падна и тя, и тогава голям страх обзе цялата църква и всички, които слушаха това. А чрез ръцете на апостолите ставаха у народа много личби и чудеса и всички единодушно прекарваха притвора Соломонов. От другите пък никой не смееше да се добре до тях, ала народът ги величаеше, защото настана страх, когато видяха тия неща, които стават. И тия неща и днеска стават, но хората не се страхуват. Те продължават, продължават да хитруват, продължават да лъжат, да лъжат свидетелстват и не си дават сметка, че хората, които лъжат свидетелстват, ще бъдат наказани. Аз се учудвам как имат такава дързост да лъжат по мой адрес, нали, че аз съм толстовист, че аз съм не знам какъв, нали, че съм агент на тия, на агент на одия и не си дават сметка къде отиват. Не си дават сметка какво ще им се случи. Немам нищо против тия човеци, моля се за тях, но явно те служат на чужди сили. Те може би се надяват, че по този начин дали ще се издигнат, а или пък може би ще намерят благоволение пред Бога. Една друга сестра, пророчица, тя пък пред хората, не знам, там в НДК, на едно събрание, Петър Велев, теб Господ ще те накаже. И ми звъни телефона на сестра Марта, моля ти се, търсилата е на твоя телефон, затворен, моя телефон обикновено е затворен. Преди малко те е заплашила, че Господ ще те накаже и паднала и си и чупила крака. Моля те да и простиш, защото Господ не е говорил. Внимавайте, пророци, внимавайте, Господ ще те накаже. Друг един пророк, моли ми се в Герман за две сестри, болни от бъбречна недостатъчност. И аз усещам, дигнал съм си ръцете, усещам, че в лявата ми ръка се влива сила, изпълва ме сила в лявата ръка. И този пророк от Божия църква казва, виждам от небето един сноп лъчи, се влива в лявата ръка на брат Петър. Вярно ли е видението? Вярно е. Но след това добави. И затова, брат Петре, Бог ти заповядва да полагаш ръцете и царея на боли само с лявата ръка. Аз си държа ръцете. И в този момент силата влезна в дясната ми ръка. Той това не го вижда сега. Той не го вижда. Защо? Защото говори от себе си. И аз при
прекрачих, отидах при тия две сестри и с дясната си ръка, в която усещах силата, положих ръце върху нея. Той се ядоса и каза: «Теб Господ ще те ликвидира като бранха. Ти ще загинеш от автомобилна катастрофа». Викам, доколкото знам, бранха ми убит от инсценирана автомобилна катастрофа от мексикански терористи, купили са зебаници от тия гробищата за колите, една потрошена кола, и са го ударили, но всичко е било инсценирано. Така че няма да стане. Знаете ли какво стана с той? Замина командировка в Либия и оттам го докараха умрял. Това е истината. Това ви казвам, това е истината. А това беше, може би, преди 30-40 години. Бек, Бог теб ще те ликвидира. Защо трябва да го говориш? Кой ти го каза? Затова ви казвам, внимавайте вие, които имате видение. Казваш това, което виждаш. Или си въобразявай, че като ще почнеш да използваш името на Бога, за да се издигнеш. Защото е писано. Ако някой пророк, не лъже пророк, а ако някой пророк се изкуси и говори на народа, че аз съм казал нещо, което не съм казал, ще простра ръката си и ще го изтребя из сред народа му, независимо, че е пророк. И такъв пророк беше пророк Анания. Да, той е пророк. Той има откровение, че Израел ще отиде в плен. Но няма да бъде за 70, а ще бъде за 7 години, защото на него така му иска. И тогава Бог каза на Еремия: върни се и кажи в храма. Понеже Анания говори от себе си нещо, което не съм му казал, затова до година по това време Анания ще бъде мъртъв. И точно след една година пророк Анания, Господ му даде един срок от една година да се покае. Затова, ако имате видение, ако имате сън, казвайте се, не се притеснявайте. Сънувах това и това. Видях това и това. Виждам това и това видение. Предполагам, че може това да означава еди какво си. Но аз го предполагам. Не казваш от името на Бога. Затова лъжата... Ето, канех се, той стих да го намеря. Сигурен съм, защото съм го чел в псалмите. В псалмите има един стих, където казва, нали, цар Давид: Господ ще изтреби всички лъжци от земята. Всички човеци, които лъжат, ще бъдат изтребени. Освен това, знаете как завършва откровението? Ами няма защо да го прочетеме. Как завършва? Не последно, но в последната глава, 22 глава. Ами целият 15 стих. А отвън са псетата, магиосниците, блудниците, убийците, идолослужителите и всеки, който обича и върши лъжа. Вън, заради една лъжа. Едно лято бехме на екскурзии на една поляна, там имаше един човек, може би беше ром, така не беше мургъв, и си пасеше конете. И стана дума за лъжата и за кражбата. И този човек, Димчо, помниш ли? Купрешите, в Купрешите. И този човек каза: според мен няма цигарин, който да не е излъгал. Той може би си беше такъв. Нали не каза, няма ром, но каза цигарин. И според мен няма българин, който нищо да не е откраднал.
да си помислим и ние със себе. И сега молиме си за една сестра и Святия Дух казва, краде. Не е верно, аз да крада. Тая сестра е преподавателка в Българския Софийския университет. Преподавателка е. И Святия Дух казва, че краде. И тя вика, не е важно, не е верно. Обаче Святия Дух продължава и казва, краде цветя. И тя, ооо, верно. Като видя, вика в някой двор, хубаво цвете, огледам се дали ме вижда стопаните, гледа и си откъсна едно цвете и си бяга, вика с цвете. Ма не може да крадеш. Хората го поливат това цвете. Нали, вървиме една група при Елешница, отиваме на екскурзия на Любовила, там на вилата, вярващи. И една ябълка така, отвън оградата. Брат Петър, моля ли да се откъснем? Ама не може да пипате ме, как се откъснете ми? Ами ние като минем и тук и още един път навръщане и на хората ябълката отиде. Не може да пипате, това е кражба. Е, как е кражба? Това е то отвънка. И то отвънка, ама дървото вътре в градината. Клона е отвън. Не може да пипаме. Друга една сестра, Святия Дух казва, краде. Какво? Не е верно. И пак отговори Святия, краде книги. Ау, верно, забравила се. Срещу военния клуб имаше една руска книжарница. Ако си спомняте по-възрастите, голяма руска книжарница точно нагъла срещу военния клуб. И беха много ефтини книгите. Това е руска пропаганда, нали, на български, на руски. И аз вика там, обикалям и хареша ми някоя книга, хоп, в чантата и извъртат. И всеко посещение в руската книжарница по една книга и си напълних, вика една. И сега си болна, защото си крал. Е, та нема Господ, за това ли ще ми наказва? Ма не може би, ти си Божие чадо бе. Ма не може християните да крадеме бе хора. Отивам в един склад, работех към... Трябваше ми нещо, а вижте сега, хората ни познават. Трябваше ми някаква част за зила, работех шофьор и магазинерката казва, иди в склада и си го вземи, какво ти трябва. И аз вървам с един колега. И върви ми и той вика, бай Пешо, а да си вземе от тия семерините. Абе викам, не пипай бе, как ще ти вземеш, тази жена отговаря за ти. А, тя ще ги изпише ви. Абе не пипай бе. Ма за кво ти е това сега? Ма може да дотръбя нещо, някоя количка да си направи. Абе не пипай бе, човек. Хората си мислят, че това не е нищо. И Валио, сега е, не знам, още ли е офицер е в КАТ, стана офицер, като повярва Валю, идваше у нас, една торба, вика, един сак, напълних с крадени пили, мечици, бурги и отивам в предприятието и там на портала, какво искаш? Искам да върна тия работи, съм ги крал, да ги върна в инструменталното. Абе, какво ще вършаш, бе? Тя ги оправила. Не, аз повярвах в Господ. И трябва да ги върна. И вика той пазача, вика, а, не лъжи, не кради, не убивай, така ли? Ами точно така, не лъжи, не кради, не убивай, ама и не лъжи, не лъжи, ето, не лъжи, не лъжи, не кради. Занеса ги, дадо ги, инструменталчика казва, о, Валю, аз съм ги оправил, аз съм ги изписал, вика, оправил се. Въпреки, че ги изписал, не ми трябва да ми седат в къщата. Чувате ли ме? Защото някой не ме чува. Ние говорим от години и в домовете на много християни има мечици, пили и други работи, бурги и си стоят. И те си стоят и си стоят там с проклятието. И не се получават и царени. Между другото трябва да ви кажа, че в
завода, където работех, имаше един човек, който беше специален човек от държавна сигурност. Целият завод знаеха, че той е назначен от държавна сигурност. И той ми извика мен и ми каза така: Петре, ако видиш, че някой твой работник си прави нещо за него си, нещо за вратата, за прозореца, за чешмата, нещо си прави, на струга, на фрезата или некъде нещо, не го закачай. Нека си го направи. Да си го направи за него. Ама ако прави повече, за да ги продава, да ги изнася, и ти ще влезеш в кюпа заедно с него. Защото си видял, че той краде материал, прави си неща, продава ги, ти ще отговаряш. Ти ще отговаряш за твоите работници. Дали крадат, и аз трябва да отговарям, дали крадат и да ги дебна. Да видя кой какво носи. Да имаше един. Бог да го прости, той беше възрастен тогава. Беше вземала една ламарина толкова широка и толкова голема и дошъл, беше вече топло с балтон. А той е служил във балто. Да изнесе ламарината. Абе, къде си помъкнал тая ламарина? Абе, вика, трябва ли. Трябва ви, ама не може, брати и сестри. Отиваме с Томи в Перник. Човека лежи болен от рак. И брат Томи казва: брат Петре, Томи Караколев. Абе, казва ми си, че този човек много е краднал, вика ми, много е крал. Той като се развика болен от рак. Не е верно! Една игла не съм откраднал от некого. Обаче жена му вика: абе, ей, защо лъжиш хората, бе? Дошли са да се молят за тебе. И двамата са Божии служители и ти ги лъжиш сега, че не си откраднал. Цели камиони товарехте с жито, с домакина от ТКЗС-то, продавахте житото и си прибирахте парите. Това какво е? Е, да, ама то ТКЗС-то си е наше, това не е кражба, ние си го взимаме, то си е наше. То си е наше. И ето, умира и лъже. И лъже. Нищо не съм откраднал. И игла не съм откраднал. И затова ние трябва да внимаваме. Да се справиме с лъжата. Да се справиме с кражбата. Крадените работи вънка. И аз имам неща, които не съм сигурен. Нали, от вуйчо ми, от дядо ми, от баща ми. Дали ги е купил, дали не ги е купил. И по-добре да си очистиме къщата от домовете. За да не има пречка. Да не има пречка в молитвите. И ако имате такива заклоти, това, което няма да ти върши работа, ама да го има. И така да се пазиме от лъжата и да не си въобразяваме, че сестра... Айде, нали казахме, няма, тя е покойница, Бог да я прости. Бог е изцерил диабет, чудесна сестра. Тя ми послъгва, сестро. Тя казва: викам, сега ти доказва, че послъгваш. Ами право да ти кажа, брат Петър, аз обичам малките лъжички. Какви лъжички, бе? Ами е така да изпързалям някой ви. Да го излъжа, да го пратя за зеленка и вер некъд. Лъжа. Като дойдоха мексиканци у мен на квартира, две семейства, при тях беше нещо нормално, едни други да се лъжат. Католици беха, всяка вечер се молеха, четеха от Библията, всяка вечер. Жената иска прошка от мъжа. Адресово, моля те да ми простиш каквото съгреших пред човеци и пред теб. Прощавам ти, Мириам. И той,
Ирия, моля ти да ми простиш с каквото те обидих и те оскърбих. Ама при целия ден си пързалят и се лъжат един друг. И после си признават, нали? За да става да им е по-весел живот. Обаче така с това по-весел живот се научаваме да пързаляме хората, да ги лъжеме, да ги пращаме за зелен хайвер, а и някой път много лесно може да кажем само една дума. Да! За толкова ли продадохте нивата? Да! И тая дума да, и коства се живота. И така да се пазиме от... да не нарушаваме Божиите заповеди. Първо 10-те Божи заповеди. Закона е рекован на кръста на Голгота. Нема сила върху нас. Така ли? Мислиш, че лъжеш и нема сила. Имаше ли сила не лъжи върху Анани и Сафира? Ми имаше. И днеска има. И днеска има закона, има сила. Ето тая жена на Бачо Киро отива и казва, Димчо и Петър Велев и вземаха нотариалния акт. Излъга. Има ли сила? Умря ли? Еми умря. Умря, закона си има сила. Не лъже свидетелство. Не хуштуствай, не светотатствай. Ние в мирния договор трябва да го разгледаме. Ама дали ги четете това мирен договор или един път сте го прочели и край вече. А да разгледаме само една точка. Не светотатствай, не хуштуствай. Ако си го правил, ако си го правил, покай се. Изповядай се, кажи, излъгах, направих това, иди и поискай прошка, за да не падне Божия гняв върху нас. Аз не кръда, аз и го взимам. Имах възможност да присъствам на събранието на ТКС-то в Долно Камарци и чух неща, които дори не съм ги подозирал. Като започнаха от най-високия ран, от председателя на АПК-то и от партийния секретар, ама един след друг, се изобличаваха. Помниш ли ти? Един нека става да говори нещо и друг става и казва, абе, а ти помниш ли, вика, когато беше натоварил, вика, колата си и беше ги завил отгоре, а той имаше една малка такава камионетка, и беше я напълнил, вика, с ягоди. Откъде беха ягодите, бе? Другарио председател. От ТКС-то, нали, от нивата. А ти, вика, кога караше люцерната, откъде я караше? Ама един друг, е така, стана събранието и като почаха да се карат, едни други ще се избият. И се оказа, че почти всички са крали. И стана една жена и каза, абе, нема какво да се обвиняваме едни и други. Всички крадехме. Ама сега не крадем, защото нема откъде. А полето вече беше пусто. А сега не крадем, защото нема откъде. Научиха се да крадат. А аз си спомням, хората си оставяха мотиките, сърповете, не ги носат, там си остави мотиката на нивата, на другия ден отива и си взима и почва да копа. И почва да копа. Сега оставиш край. И аз два пъти правих опити, единия път засадих царевица. Отидах да я видя, покопа, нали тя се роди, едни царевици, излезах така насам, натам. И викам, нека да озрее по-хубаво. Ходихме с Вали, той е от катаджията. Той имаше кола. Абе, викам, айде да остане другата седмица. Да озреят по-добре. Той вика, абе, сега са дома ги обери, па дома да зреят. Не, не, другата седмица. Ще додаме пак. Отидаме другата седмица. Нито една царевица не беше останала. Всичко беше украдено. До една беше обратно.
Насадих след това боб, пасу. Един дядо ме пита там: Петре, обрали фасула? Ми чакай, да още не е озрел. Абе, обери го, бе, изкови го, вика, дома и го сложи под суша, той ще озрее. Абе, как ще го скуба да го сложа под суша? Абе, послушай ме, бе, ей, има хора, които нощно време не могат да спат. Просто изгубили си съня. И те обикалят из полето, къде намерят всичко, скубат и влачат. А, викам, за един фасул и сега ще ходят да скубат нивата. Дойдох другата седмица, отидах на нивата, оскубан, фасула няма. Е, отказах се повече да се занимавам с земеделие. И сега тия земеделци, дето протестират, един да го хванем и да го докарам и да му кажа: в името на Исус, питам те, краднал ли си? Казвай, какво си краднал? Казвай, какво си краднал? Първо откраднаха тракторите от текинците. Свалиха им помпите, горивните помпи, и ги бракуваха. И като ги бракуваха, вземаха ги без пари, сложиха си горивните помпи и си направиха трактори. И станаха бизнесмени. А те не знаят къде пътуват. Те не знаят тия хора къде пътуват. Бизнес. Кажи, брат Христо, нещо ще заболи ръката. Да прочета три стиха, ама свърши си приказката. 3-4 стиха искам да прочета във връзка с това. Във връзка с лъжата. Не. Не. Да, лъжата. А и кражба. С лъжата е. 2 Коринтияни, 2 глава. 14 стих. Но благодарение Богу, който винаги ни води в победително шествие в Христа и на всяко място изявява чрез нас благоуханието на познанието на Него. Защото пред Бога ние сме Христово благоухание за тия, които се спасяват, и за ония, които погиват. На едните сме смъртоносно ухание, което докарва смърт, а на другите животворно ухание, което докарва живот. И за това дело, кой е способен? Ние сме, защото сме като, не сме като мнозина, които изопачават Божието Слово, но говорим искрено Христа, като от Бога пред Бога. Амин. Амин. За съжаление, тогава, по времето на апостолите, има го мнозина, които са изобачавали Словото Божие. Така че не се очудвай, че и днеска ще има мнозина, които ще си нагласяват Словото Божие, както на тех им изнася. Нали? Ние не крадеме, ние си взимаме. Нали? Ние си взимаме. Нямате право да взимате. Е, мой братовчет, нали, Бог да го прости, той си отиде, той беше тракторист. И го питам: Иване, сега пред мене няма да лъжеш, ще се молим и за тебе, обаче трябва да кажеш истината. Краднал ли си от текинците? Е, вика, как да не съм краднал? Едно ремарке, вика, по време на жътва, едно ремарке, пълно с жито, закарвам на председателя на АПК-то. Има го и сипам в двора. Едно ремарке закарвам на партийния секретар. Едно ремарке на бригадира. Е, па и на себе си ще си закарам едно ремарке. Еми сега едно ремарке, ама сега... Какво да правим? Нали? Но беше искрен да си признае. Ето това е, едно ремарке на той, едно на он, едно и за него. И, не, и за него. Не може да се лъже и да се краде. Идва един от моите началници, от директорите, и вика: иди в склада с това искане и натовари в зила тия винкели, профили там, те образни, у профили, ще ги караме, вика, на Златна Панега. И се качваме ние с двама работници, караме към Златна Панега и към Ябълница там някъде. Той вика: карай надясно. Викам: чакай, да Златна Панега е наляво. Нали знае, че е наляво?
Абе, чуваш ли какво ти говоря, бе, карай надясно. Завивам аз надясно. Стигнахме до едно село там, а спи тук към това село. Спих аз към това село, карай на края на селото, закарахме ги на края на селото, стоварайте тук винкелите и профилите. Обаче един от работниците вика: Шефе, питай брат Пешо колко ще ти струват профилите. Какво искаш да кажеш? Ами само това искам да ти кажа. Питай го колко ще ти струват, защото той вика, че всичко се плаща. Абе, стоварай тук сега, кой искаш ти? Иска да кажа, че ще ми... предадете ли, ще кажете... А, никой няма да се занимава, ние да се излагаме да ти предавам. Няма да стане. Обаче да знаеш, че ще ти платиш това профилите. Минава около един месец, идва шефа и кара жигулата на Първа Българска армия, оттам съм запомнил улицата, там улицата е на те. И той си е вървел, бил е с предимство, отгоре идва един по Първа Българска армия и в колонката на колата. Удра го и колата му се угъва. И той работник, дето му каза, вика: Шефе, ремонта е за профилите. Не е за профилите. Аз съм я така... Ще платят, вика ти. Те ще платят. И те платиха, направиха, ремонтираха и чукаха, бойдисаха, обаче потрошени стъклата. Сложиха другите стъкла и слагат последното стъкло. И там заместник началника, той е специалист, викаха му златните ръчички, той ще слага стъклото с един гумен такъв пояс, вади полека, слага стъклото и вече стъклото, задното е готово. Само накрая остава да извади малко от гумения мъжет и така леко удари с дланта и тя цялото стъкло стана. И оня работник вика до шефа: Шефе, винкелите струват още едно стъкло. Разбрахте ли? Плаща се, всичко се плаща. Пазете се от лъжата, пазете се от кражбата, не пипайте, чуждо не го внасяй в къщата. Добре, ако някой има да свидетелства, сега е времето. Моли ми се, ела, напред, сестро, излез. Е, тук така, че да може да се чуват и другите. Да. Искам да благодаря на Бог първо, така че отговори на една наука, която смолихме тук, в края на август месец се представихме, за моите племеници Наско Ива и брат Петър също я прочете преди 3 седмици, същата нужда за дете. Нямаха 7 години дете и сега е бременна моята племенничка. Бог даде детенце и как тогава се имаше и откровение от брат Панчо и брат Петър каза, ще има дете и то момче. И аз отидох и им го казах, сестра ми, всъщност това са деца на сестра ми и казах, нали, откровението, че ще има дете, момче, но трябва покаяние, дадох мирния дух. Слава на Бога, Бог да ги благослови. И казах на сестра ми, която отиде да се изповядат пред свещеник, защото е много важно, освен покаянието, изповед и отричане и отказване от греховете. Ние всички това го знаем тук присъстващите. И тя го беше направила точно това. Беше отишла при свещеник, изповядала си греховете и сега според нея на следващия месец, нали, е забременяла с нахай. Слава на Бог! Вие знаете, да. Ако вие знаете за Елия и Антонио, 8 години нямаха деца и там лекарката и казва, изобщо не се опитвай да забременяваш. 0% възможност да забременееш. Валя от Кисаря. А? Валя от Кисаря. Да, и 0%.
И когато Елия ражда Теодор, занася го на лекарката и вика: докторке, ето го тоя, дето е 0%. Ето го. Отиваме в Хисара, на кръстил майка му беше болна от рак, молихме си за нея и там, случайно, нема нищо случайно, идва една жена, запознахме се и молихме се, но тя не каза каква е и какъв е проблема. И се обадила пак, дали може да остане и следващия ден. Останахме следващия ден да се помолиме. Ами, дълго време нямат деца. Нямат деца. Помолихме се и след една година дойде на Булина Ливада и свидетелства, кръстили са го Христо, нали, като даден от Бога. И не само той, ами интересно беше това с Ели и Стоянчо от Германия ми се обаждат, по телефона се молиме. 12 години, едно детенце имат момиченце и 12 години искат да имат още едно, обаче не се получава. Молихме си за Ели и мина известно време, минаха една-две години, звъни се на вратата, те пристигат двамата от Германия, сложиха го бебето на масата, вика: ето тоя, дето се молихме за него. Обаче тя след това още един път е забременяла, та още едно роди и така. И не само те. Ето, същия Господ е и вчера, днеска и вовек. Това, което за човеците е невъзможно, за Бога е възможно. Ами тази Деси и Наско, лекарите са и казали, че не може да има деца, защото има някакъв проблем там, някакво костно заболяване на костите. Не може, обаче и тя забременя, роди момченце, да е живо и здраво, Михаил ли беше. И така, една сестра, вика: сестра ми не може да забремене, да се молим за нея. И аз имах сън, кажи на сестра ти, че ще забремене и ще има деца. Защото видях пред вратата ви бърза помощ, я взима и я откарва в родилното. Тя казала на сестра си, а сестра е отговорила: е, ако децата ставаха с бърза помощ, обаче много скоро след това забравена, роди едно, роди още едно, роди още едно, три деца има да са живи и здрави. Кажи, сестра, верно. Ти същия дух да свидетелка? Поближе. Да, ела поблизо тук да те чувам и да се записа. За вторито става една баба. Кажи сега. Да, казвам, че да също го свидетелствам, че моя най-голяма е много спащо и съпровото му. Те години също са в сътрудничко отношение, лязат хибра, с гънчатка и така, но нямаха 5 години детенци. А сега на 12-ти на 1 февруари, се роди на момченце, вече на 12 дни и така аз ставам за втори път прабаба. Ето тия свидетелства трябва да се казват, защото има много хора в България, където не могат да забременят. Тия свидетелства трябва да се казва, народа да знае. Да знае, да отиде при Бога, да изповяда греховете си, да се моли. Ето резултат. Митко ли беше? Няма да спаш, няма, няма, няма.
купи детенце, като нямаш, аз измъчах много, за сега Господ пътува за пълна на пълната за пръснота. Сега да живи и дърви, по вас. Слава на Бога! Да сте живи и здрави! Може ли аз да кажа? По повод на раждането на деца, и аз имам такива случаи, при които ми се дава съвсем ясно какви деца ще има и кога ще се появят. И когато се случи това, майката на тези две деца дойде при мене и ми каза: да знаеш, че ще има две деца. И след известно време аз имах видение, че първото дете ще е момиче. И факта беше факт. То се роди момиче. Второто дете ще се роди момче, такова беше откровението и се роди момче. Аз имах тия видения. Тя ми каза, че ще има деца, аз имах видение, че първото ще е момиче, второто ще е момче. И факта беше факт. Просто невероятно. Аз много исках тая жена да има деца, защото и беше трудно така. В началото имаше несполуки и така нататък, но се получи факта и факта беше чистата истина. Даже на тази жена, която не знам каква вяра имала, но явно имала силна вяра, и получи този подарък, невероятен подарък. А виденията беха невероятни. Значи специално за момчето имах едно видение, как го държа в ръце и съм го издигнал отгоре и казвам на дядо юнака, на дядо юнака, и буквално го фърлям нагоре и надолу и така, и се радвам. И когато сега анализирам нещата, дори на външен вид, физически, то съвпада с видението преди това дете да се роди. Външния му вид е същия като на видението. И това е чудо за мен лично. Но по повод на свидетелстването, истинското свидетелство и лъжесвидетелството, миналата събота един наш брат от това събрание ми свидетелства и ми каза: знаеш ли, когато аз дойдох, аз във вторник го казах това, но държа и тук да го кажа, когато аз започнах да идвам на дружба, където вие се събирахте в културния дом, и ти имаше свидетелство, и то много свидетелство. И аз не знам защо, но много се дразнех и ме беше яд и викаха: ма как може този човек да има толкова свидетелство и какво е това чудо? Обаче се прибирам в къщи, като започва да ме боли глава, ама неистово ме боли глава. Моля се, минава ми главоболието, до следващия път. Той се е разкаял, но не се е покаял. И втори, трети, четвърти път се получава това главоболие. И той вече е изнемощял от болка и от неверие, или от яд, или от какво, капитулира и казва: да, аз повярвах, че това е твоята дарба. И аз много се зарадвах, защото разбрах, че моята дарба, която Бог ми е подарил, върши работа и дава истината. След като тия хора стигат до такова покаяние, че, а знаете, че когато боли глава, обикновено е възможно да са нападнати от бесовски духове. И така разбрах, че може да съм сгрешил някъде, но по принцип дарбата ми работи. Господи, приведи домашните ми. Господи, изцери баба Кръстина. Добре. Разбрахме се, нали? Молиме се за дарбата, разпознаване на духовете. Имам такава претенция, че Господ ми е дал тая дарба, разпознаване на духовете. И Господ ми открива, аз съм ги описал някои работи, един ден отивам на работа, идва един от колегите и казва:
Петре, аз също съм християнин, ние сме католици, обаче Господ ми открива, че Той е под влияние на духа на Антихриста и че е лъжа. И аз му казвам, Николе, може ли да ме заведеш на вашето събрание, на вашата църква? Абе, как да ти кажа, не може, защото имам двама, вика, студенти и нали знаеш, това е по време на комунизма, ако разберат, че ходиме на църква, може да ги уволят. Викам, към християни си, като ли сме да отидеш на църква. Николе, лъжеш, изпратили сте, и той се опита се да се усмихне такъв по зъби си и си отиде. След него идва друг. И той, Никола, се казваш. Аз съм християнин. Моят дедо е поп. Обаче, аз вика се ям пържоли и на Великден отида на разпет и петих на преди Великден и дядо ми ме причистява. Колео, иди кажи на тия, които са те пратили, че си фалшив и ти разбрах кой си. И той се усмихне и си отиде. Идва трети. Здравей, брат Петре, обаче Святия Дух ми дава белега, че той също е фалшив. Здраве желая, брат Борис, лъже, брат Борис. Здраве желая, лъже, брат Борис. Защо лъже, брат? Защо лъже? Много добре знаеш защо. Това аз съм го изживял. Господ ми е откривал. И много хора са идвали при мене, като големи пророци. Когато дойде при мене, Господ ми открива за мене фалшив. Не го слушай. И не го слушай. За съжаление, един от бехме много добри приятели, идва. При мен звъни една вечер, Господ ми изпраща да те изоблича. Почвай. Ами, ти си голям грешник. Верно. Ти си еди какъв си. И това е верно. Ти съмняваш в Словото. И сигурно и това е верно. И на третото казва. Ти не вярваш в Исус Христос. И тогава аз станах и казах, лъже Сатана! Той се усмихна, така, усмихна се, и аз му казвам, а сега чуй какво говори Господ за тебе. Престани да му помагаш, защото Господ Бог твой го изостави. Той беше един такъв пророк, като вас двамата. Престани да се занимаваш с него, престани да му помагаш, защото Господ Бог твой го изостави. Той се разрева, започна да реве, обърна се, излезе си от къщи и повече не сме си. И почина човека, Бог да го прости, отиде си. Можеш, внимавайте от пророци, да не се превърнете в лъже пророци. Внимавайте. И аз да внимавам. И вие внимавайте. От тук е прав. Веднага Господ ми открива. И ми откриват чрез Тоя Дух за разпознаване на духовете. Когато идва един лъже пророк да говори с мене, аз виждам на челото му червена петулъчка. Знаете ли коя е червената петра? Иштар. Магьосницата Иштар. Когато идва човек, изпратен от Святия Дух, на челото му виждам бяла звезда, не петулъчка, звезда с много, тук на челото, от Святия Дух. Говори. И аз слушам. Идва Величко Симеон. Брат Петре, Господ ме прати да ти кажа да се ожениш, вика, за Снежана. Викам, не мога да се ожена за Снежана. Защо? Защото Бог ми е казал на мене, ми казал, не съм ти казал да не се жениш, но ти заповядвам да не се жениш. Да не се жениш за сираче, за вдовица, за разведено.
Чувате ли? И викам ти лъжиш. И сега си сложи ръката на сърцето, защото ако излъжеш, ще паднеш и умреш като раните. Брат Петре, моля ти се да ми простиш. Прости ми бе. Абе, накараха ме от църквата да дойда, те накарам да се ожениш. Бе, така ли се женят хората ви? Така ли се женят? С лъжливи. Его, това е един лъже пророк. Той наистина има пророчески откровен. Обаче го изпълна, той да ме да се ожена. Аз за Снежана, сестрата на Ксения, той я познава. Тя е разведена, не мога да се ожена. Бог ми е казал, за сираче, за вдовици и за разведена жена няма да се ожена. За сираче, за вдовици. Защото аз знам, че много да не ви занимавам, много дойдоха вдовици, нали, да ми предлагат партилица ги да се жена за теха. Бог ме е предупредил, защото той знае, че такива хора ще ми се предлагат. Сираци, вдовици и разведени. Може да се ожениш за проститутка, но за сираче, за вдовица и за разведена няма да се жениш. Край. Толкова. И затова благодаря на Бога, че са се опитвали много лъже пророчи да ме спънат. Да ме спънат. Да ми кажат това и онова. И винаги Господ ме е предупредал. Идва един лъже пророк, не му вярвай. Затова внимавайте вие, които имате видение и откровение. Имаш видение и казват, сънуваш сън. Сънувам сън, казах. 100 000 души ще му измрат за един ден. Нали го чухте на 26 януари? И на 6 февруари, бум, земетресението и 100 000 души. Кой го знае това? Дявола знае ли го? Не го знае. Само Бог. От Бога ли? От Бога. От Бога. Казваш го и край. Ти не си виновен. И не се препирайте, не се карате, не се доказвайте, че вие сте двамата непогрешими. Или други тук сте непогрешими. Аз съм грешник. Аз може да допусна грешка. Но не се препирайте и не се защищавайте. Не. Казваш си и си заминаваш. Отивам, казвам му на пастира на 50-тия съюз. Съжалявам. Имам откровение за тебе. Сънувах сън. Предаваш християните в доброволния отряд. Ако не спреш, ще си отидеш. Не е вярно. И след 15 дена инфаркт и си замина. Вярно ли? И вярно е. Вярно. Добре, много се увлекохме, моля ви се. Тия неща, казва апостол Павел, трябва да става, пък за да се разкрива истина. А не да мажеме нещата, лека по лека, така, нали, и така, и така, и тук да се промъкват различни хитрици. Но тук брат Иван е прав. Имайте предвид, че между нас ще дойдат такива хора. Лъже пророци, магиосници, платени агенти, платени агенти, то много платени, с много големи пари, за да разрушат нашето събрание. Ако Господ е с нас, няма да успеят. Те ще си отидат. Амин. Заедно с парите си. Те ще си заминат. И затова трябва да се държиме за вярата в Бога и да не допускаме. И имаш ли видение, ставаш и кога, виждам Кока-Кола, виждам лампа, виждам Библия, виждам и край. И спираш да философстваш. Има ли някой, който да предложи някоя нужда да се моли? Брати и сестри, да се молим за една сестра от Първа евангелска църква на Бачо Киров. Казва се Мария. Бог да разреши и духовните, и здравословните, и материалните и проблеми. От няколко дни е със силно главоболие. Амин, сестра Верка. Сега, сестра Верка, ние се молим за тази жена, но дойде между нас една сестра Мария и почна да философства и почна да лъже. Помните ли я? На Сточна гара. Така говори Господ.
Защо го казва това? Така говори. За авторитет, за да може ние да повярваме и да се смълчим и да се оплашим. Кой казах? Не е говорил Господ. Никакъв Бог не ти е говорил. И какво стана? Разболя се и щеше да си замине. Рак на дебелото че. Не ти е говорил Господ. Еми да, аз мисля, ама нема какво да мислиш. Едно е да мислиш, друго е да ти говори Господ. Така говори Господ. Така че ние за тая жена, тя беше от Бачо Киро. И тая сега е от Бачо Киро, ние се молим. Нали? Дано да не е тая Мария. И она се казваше Мария. А тя има малко жена. Добре, ще се молим и за тая сестра. Да се помолим за Мария. Има гон артроза на коляното, да се прослави Бог. Амин. Брати и сестри, молете се за Николай от Годеч. Днес е 45-я ден, откакто е изпаднал в кома. Нищо не се е променило на съпругата му. Виржиния направиха операция. Премахнали са и едната гърда. За сега всичко е добре. Милостиви Боже, помогни им. Всичко е в Твоите ръце. Благодаря предварително. Амин. Сестра Мария. Брати и сестри, да се помолиме за смирение. Бог да ни даде смирение, защото явно го нямаме. Да се помолиме за Кристина и Розалия. Имаше ли някакъв резултат, като го попита тоя дух ти, в името на живия Бог те питам? Не, имаше, нямаше резултат, защото тя беше изнервена и аз тогава попитах, тоя дух и той каза легион. Какво легион, каза? Легион, аз легион. Легион. Еми, аз най-като. Погоних легиона, както и де. Но не можах и я попитах след това Кристина. Викам този глас, същия ти е, който другия, да, който ти говори малко така наставнически като учител. И тя каза, не е същия. За сега не мога да разбера. Не се притеснявай. Той, дявола моя да си преправи езика на 100, на 100 такива гласове. Така че ясно, че има проблем с нечист дух. Да. Че я измъчва. Тя трябва да му се противи. Криси, трябва да му се противиш. В името на Исус не те искам. Искам да кажа сега, моето тяло, дух и душа принадлежат на Исус. Кажи го. Това. Моето тяло. Моето тяло. Моя дух. Принадлежат. И моята душа. И моята душа. Принадлежат на Господ Исус Христос. Христос. Махай се от мен. Махай се от мен. Не те искам. Не те искам. В името на Исус. В името на Исус. Ако има и други такива, които ги нападат, реагирайте по този начин. Това беше сестра Кристина. За Мариано, Велико Търново, за Владимир, за Кирил, за Петя, за Иванка и Ради в Гърция, за Павел и Теодора, за Кристина и Емилия, за Иво и Нацетка, за Неделин, за Панталей, Христо и Теменушка, за Тервел, за Атанас, за Ели от Герман, за Бойка Колева. Нещо знаете ли за Бойка? Оперираха ли?
Тук ли е? Ще те оперират и какво стана? Не знам как. Не? Не. Не знаеш? Не знае какво не знае. Айде да оставим всичките другите, нейният проблем е по-важен от... Айде да се изправим сега, но така е много голям. Искат да я изрежат, нали, елиталите там. Много разно. Ще си молим, Господи, да се защити. Молете си така, че това е ваша дъщеря и ваша сестра. Господи, Ти си сърцеведец. Ето тя изповяда пред мен, че е грешила. Тя не крие греха си. А Ти си ли обещал, чрез апостол Йоан? Ако изповядаме греховете си, Той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. И затова сега те молим първо да ни простиш греховете. Каквото Бойка е съгрешила от малко момиченце до този момент, моля те, Господи, да ни простиш греховете, поради я с Твоята кръв. И Ти, княже, на болестите, които си се загнетил, поради нейните грехове, в нейната утроба, а сега греховете са простени и Ти нямаш повече власт над нея. Сега, напустител, каже на болестите, умри и напустителто на Бойка. Отиви там, където Бог те определил място. Това образование да изсъхне. Изкорен да изсъхне и да се изхвърли от тялото. Господи, Отче святи и праведни, погледи на Твоето творение. Ти не искаш да погине нито една човешка душа. Да, Господи. И аз вярвам, че Ти сега и прощаваш греховете. Да, Господи. Защото тя измита в кръвта на Господ Исус Христос. И заповядай на тия песове да изчезнат, Твоя демон да изчезне. И да не се връща никога върху нея. Изпрати ангелите си да направят операцията. И Бойка да излезе тук и да свидетелства за това, че Ти си показал милост към нея и се е изцерил, и си я изцерил от тая болест. В името на Исус бъде изцерена. Амин. Сега, ако има видение, казвате о видението без на философство. Моля ми се, казвайте, ако има. Ако няма, мълчите. Ще ги прочета всичките, няма много. Да се помолим за сестра Маргаритка. Тя е в болница с сърдечно заболяване. Да се помолим и за Кресимира, за покаяние и мъдрост и сила да спре алкохола и да почне да се лекува. Амин. Така, стигнахме до Атанас, ели от Герман Бойка Колева, т.е. до Бойка Колева, Господ да покаже милост за Красимира, Господ да я освободи от алкохола, за Любомила, Господ да й даде съвършен мир, за Петко Снежана, Ионита, Петра от Стара Загора, Калинка, Анелия, Дух на страх, Ергин, Ерган, Александра, Виолета, хазарт и друга. Даниел, чупен шести и изпукан седми прешлен, не до неподвижни крака. Елена от град Сливен и нейните роднини, Димитър и Костадин обладани, Слав и Анжелина с проблеми. Христо от Бургас. Самопроклине се, защото има много страшни болки в бъбрека. Тук да се помолим и за Митко Царци от Пазарджик, който ми се обади по телефона. Има бъбречна възпаление, как... Има бъбречна книза и казва, моля се Господ да ме прибере. Толкова са страшни болките от бъбречните проблеми. Нали, може би познавате свещеник Стефан,
И той ми каза, имах проблеми с бъбреците и се молих в болницата, Господи, прибери ме, не мога, Боже, не мога повече, не мога. Да се молим и за тия хора. Бог е допуснал тия болки. Брат Митко от Чинтолово с инсулт, брат Роман от Димитровград, болки в кръста. За Йосиф, Хилда и Зелма, за Иван, брат Иван от Мрамор, Бог да го благослови, да си намери съпруга, да се ожени. Сестра Гинка, Димитър и Божидар, Никола, сестра Кичка, Русица, Йонка и Ангел, Юлия от Плевен, сестра Верка, Първолета, Димитър и Симеон, сестра Маргарита от Плевен, Петка и дъщеря и внуците от Добрич, свещеник Мариан от Добрич, сестра Здравка, слух, зрение и проблеми в кръста, сестра Цецка, Васил, Иво, Цветелина, Антоанет, сестра Ваня, Димчо, Гергана, Неделин, съпруга, дъщери, зетови и внуци на Неделин, сестра Ваня, Димитър, Красимир, Норчето, Тошко, Снежана и дома им, Илия за покаяние, Петко, синове, снахи и внуци, Невена за образумяване, Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел, съпругата му и детенцето им, Йоана и Кирил, Ценка и Емил, деца и внуци, Яни от Бургас, Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануил, Емануела, Кристиян, Мария, Зарко, Емилия, Радослав и Рая, Мария, Надежда, Ивана, Лили в Пещера, Елена и тримата и синове, Методи и Синамо, амин. Алексей, за пълно изцеление, Тодор в Испания, Десислава в Червен бряг, сестра Емилия, дом, деца и внуци, Радостина, Северина, Георги, Калуян и дъщеря им. Мадлена, Николай, Десислава, Теодора, Незряща, Йоанна, Стойка, Елена, Боряна, и училището в Уганда. Кристина, 12 диоптра късогледство. Изабела, 13 диоптра, 7 диоптра късогледство. Виолета, за покаяние. Явор, Радка, Красимира и Доротея. Божидар, Теодора, Мариана и Кирчо Незрящи. Брат Юлиан, баща, дядо и баба, за спасение и благословение. Славчо, освобождаване от цигарите и магиосници. Той твърди, че е освободен от цигарите. Борислав, Валери, Юра, синове, снахи и внучето им в Германия. Коста и семейството му в Германия. Катя, Деян, майки в Германия. Данчо и семейството в Тревит. Евдокия и сестра й. Данка, дъщеря и Мила и внука й от Ямбол, Виолета и съпруга й, Естер, Виолета, Иво, съпруга, дъщеря и родственици, Виктор и родственици, Ана, Теодор и Кери, Нина, Кирил, Иван, Хари и децата му, Радка, Георги, Натка и Рая, Виктор, Натка и родителите, Георги, съпруга, син, Пламен, Виолета, Съпка и Стоян, Славчо, Пенка, Димитър, Полина, брат на Полина и Дейвид, сина му, Виктор и Снаха и Станка, Лазар, Маргарита, Душка и Теодор, Гергана, Мария, Илия в Германия, Маргарита и Димо, болната сега в болницата. Ели и Сашо, Сашо и Цецка от Горна Оряховица, Мариана от Ямбол, Виктория от Сливен, Стефан в Германия, болки в костите,
Тихомир от Варна, Мартин и майка му от Силистра, Силвана и Калина дъщери на брат Мирослав, сестра София и болната и майка, Александър, майка му, баща му Игор и съпругата му Ани и нейните роднини, баща, брат и баба, Христо, Мария, Антония и Боряна, за здраве и защита, Наско, Деси и Михаил в Германия, Бог да ги благослови и да ги пази, Тончо за изцерение, болен в момента, Стоян и Ели от Германия и трите им деца, Ива и Наско от Гоце Делчев за дете, Елизабет за спасение и освобождение от депресия и бесъни, Ирина, освобождение от деменция, Светослав за семейството му, за здраве и спасение, Божидар за здраве и благословение, Йордан за покаяние и спасение, Стилиан за покаяние и спасение, Ставен, Веско Лазаров и семейството му, Русица и Наташа, Светла и Добринка, Мария, Арменката и сина й Давид, Хавина. Да се помолим за Явор, има проблеми с сърцето, аритмия често му прилушава и вдига високо кръвно. Сваля го и често играе. Ще се молиме и за Явор. И останалите още Господ ги знае. Сега да се изправим. Господи, слушах по християнската телевизия за някакво откровение на един брат. Молитва за Естир, за здраве и за защита от зли духове. Молитва за Митко Царски, за здраве на краката и царени, на гъбична инфекция на побъбрите. И там това откровение се даваше, че някой брат е имал сън или видение, че всички тия списъци и всеко име, което се прочете на събранието, пристигат в небето и там има един отдел, където ангелите записват всеко име и отделен ангел се хваща за изпълнение на една от молитвите. И има много ангели, които приемат тези списъци и имената на тези хора. И аз вярвам, Господи, че това откровение от Бога и че всички тия хора, които ние ги предложихме тук с вяра за изцерение, за благословение, за деца и за други проблеми и нужди за работа, ти ще заповядаш на твоите ангели да изпълнят волята ти. Но там имало и един отдел, където имало само един ангел. И този ангел се занимавал с пристигане на благодарствените писма. И само от време на време пристигало по една благодарност към Бога. И затова, Господи, ние сега ти благодариме. Ние ти благодариме за тия грижи, за тези хора, които ние издигаме пред теб. И изповядваме, и вярваме. Господи, вярваме, че ти ще разгледаш всеко едно от тези имена и ще заповядаш на твоите ангели да изпълнат волята ти за благословение, за изцерение, за покаяние, за поправление и за спасение на душите. Благодаря ти, Господи! Слава да бъде на името ти! Изцери, благослови, вразуми всички тия люди, за които ние се молим. Молим те да ги помилваш, да ги благословиш, да ги изцериш. Молим те за тези дрехи, Господи, освети тези дрехи, когато бъдат поставени върху телата на тези хора. Господи, моля те да мине силата на Святия Дух от темето на главите им до пръстите на краката им и те да бъдат изцерени, да бъдат освободени от всеки болестен дух,
да бъдат развързани от всяко демонично нападение, да изчезнат болките и страданията им и тези хора да бъдат възстановени и изцерени напълно и да ги видим тук между нас в църкви. Слава да бъде на името Ти. Помилвай ни, благослови ни и нас, присъстващите тук на това място. Изцери ни, Господи. Моля Те, мини Душе Святи от Тебето на главите ни до пръстите на краката ни. Дойди както си дошъл на Петдесетница. Дойди както си дошъл в дома на Корнили. Дойди както си дошъл в Ефес и в другите места, за които ние четеме в Свещото Евангелие. Дойди между нас, Господи, и сега. Мини от човек на човек и изцерявай. Изцери ни, Господи. Изцери главите ни и премахни главоболия. Изцери очите ни, изцери ушите ни, изцери гърлата ни, премахни всяка болка и страдание. Изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай генитали. Изцери брат Явор, който има проблеми с кръвното, с сърцето. И ако други проблеми има в тялото, изцери го, Господи. Изцери всички тия люди, за които ние се помолим. За Маргаритка, моля Те, дай здраве, сили и царение. Молим Те за Николай и за жена му. Операцията е сполучлива, но в този дом има някакво проклятие и мъжа и жена да бъдат да, това тежко състояние. Моля Те да вдигнеш това проклятие, да ги освободиш от проклятието. Ако има клетки, заклинания, да ги направиш нищожни и да ги унищожиш. Молим Те, продължавай между нас да действаш и да изцеряваш всички. Всеки един от нас има някаква нужда. Моля Те да благословиш нашите роднини, нашите родственици. Там, където са, по домовете, оние, които не вярват. Привлечи ги към себе си да намерят спасение на душите си. Каква полза, ако спечелят целия свят и загубят душите си? Каква полза, ако се прославят и загубят душите си? Моля Те да ги привлечеш към себе си, Господи, и да ги направиш наши брати и сестри. Молим Те за тия наши брати и сестри, които са в чужбина, пръснати по целия свят, и те ни слушат тогава, когато ни гледат и слушат. Господи, тогава ги посещавай със сила и изцерявай и тях. Моля Те, изцерявай крака, изцерявай отоци, изцерявай кости, стави, изцерявай сухожилия, изцерявай и демонични и освобождавай от демонични нападения. Смили се над нас, помилвай ни. Сега Те молиме, Господи, за България. Молиме Те, опази България от катастрофални земетресения, наводнения, свлачища, катастрофи, бедствия, вътрешни междуособици. Смили се над Грузия, Господи, и ето, общото има сутринта откровение. Молим Те, опази Грузия от война, опази Грузия от природни бедствия. Молим Те, смили се, грузински евангелизатори са идвали през турско робство тук да проповядват Евангелията. Господи, ние Те молим, тя е наша християнска, братска страна. Моля Те да я опазиш от катастрофални земетресения. Да я опазиш от война с Русия, от война с Турция, от война с Армения и други съседни страни. Молим Те да ги опазиш, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молим Те, Господи, само Ти можеш да спреш това безумие в Украина, където се избиват деца и жени. Моля Те, спри войната в Украина. Загиват и руснаци, загиват и украинци, братски народи се избиват. Молим Те и за войната в Израел, Господи, смили се на Твоя народ. Знаем, че ще се изпълни Словото Ти. Знаем, че заплахите на нечестивите няма да станат да бъде унищожен Израел. Защото Израел ще бъде пламък, околните народи слама. Така ще бъде, така е записано в тая свята книга, Библията. Но ние Те молим и да спреш
войната, защото загиват и от едните, и от другите, от другата страна хора. Молим те, не е Твоята воля да има войни. Това е волята на тия войни духове, които търсят слава и величие. Моля те да ги смъмриш тия духове над Украина, над Русия, над Израел, над Палестина. Мамри ги тия бесове да изчезнат и да се спре това безумие да се избиват братя и сестри, защото и арабите, и евреите са братски народи от един баща Авраам. Ние те молиме, Господи, да опазиш и нашите управници, да опазиш свещениците. Молиме те за патриарха на България и цари го и опази го, Господи. Молиме те за президента, за министър-председателя, за депутатите подари им покаяние, Господи. Имат нужда от покаяние, да не се плюят едни други. А ако има предатели, както те се обвиняват едни други и за пари служат на чужди интереси, на чужди държави, молиме те, Господи, на силите да ги разкриеш. Всички предатели в Народното събрание да бъдат разкрити от Тебе. И да настане страх между тях и да започнат да служат на Тоя народ, който пъшка. Господи, ние Те молиме и за тия, които протестират, фермерите, да разрешиш проблемите по безболезнен начин, а и тях да ги освободиш от голямата им алчност, да трупат милиони и милиарди, но да се трудат за честен труд, да изкарват прехраната си. Молим те да благословиш всички труженици на полето, които работят, които се трудят, за да изкарват прехрана за този народ. Молим те за ония, които са по улиците работят и мръзнат от чистотата, от най-долната работа до ония, които седат по канцелариите и работят. Благослови труда на всеки един от тях. Благослови, Господи, всички ония, които се молят за нас. Благослови ония, които ни кълнат и които ни мразят и подари им спасително покаяние. Защото знаем, че Ти не желаеш да погине нито една човешка душа. Сега ни прости, Господи, че на това събрание, в което вярваме, че Ти присъстваш, се изволихме да се караме, да се препираме, да говориме, без да си даваме сметка пред кого стоим. Явно, че този страх го няма в мнозина от нас. И затова те моля сега, брат Христо и брат Панчо, да ги помилваш, да им простиш, ако нещо са говорили от себе си, да не пострадат, но да бъдат помилвани. И ако има други, които се изволяват, които и да са, който и да е, и да говори, и да казва така, говори Господ, без ти да си говорил, бъди милостив, не го убивай, както Анания и Сапфира, но му подари спасително покаяние. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син, Отче Святи и Праведни, ни научил да се моли. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Слава Богу и Бог Отец. Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий,
народния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човечеството и заради нашето спасение, слезе от небесата и се оплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от място на Отца и пак ще дойде за слава да са и живи и мъртви и царството му ще и края и Духа Святаго Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на радост от Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква и изповядвам едно крещение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдеще век. Амин. Така, може да седнете, ако някой има видение, да бъде изповядан. Има тук мирни договори и от отклонението, ако някой иска, може да дойде и да си вземе от тия дни. Айде, Панчо идва да каже. Ще кажа само това, че преди няколко дни така доста сериозно се замислях и смятам, че това, което се казва, изповядвайте си един на друг греховете и молете се един за друг, за да изтареете. Това е най-важният стих, който трябва да спазваме, ако искаме да стигнем до истинското спасение. Няма какво повече да бъде. Това е повече от ясно, така че съобразявайте се, защото ако истински го направим, ще се спасим. Бога и Бога. Брат Петре, нали казал без философстване? Да. Ние сме дошли те да те слушаме. Не? Панчо, казваш и мълкваш, без да обясняваш. Брат Христо, ако имаш откровение, извинявай, помоли се за тия. Аз съм, те ги има ги в свицака, ама айде и ти да ги. Няма да казвам има желание. Да не стават така. От се сети праведни в името на Господа Исуса Христа, те молим, да покажеш милост към България, да ни поведиш от праведници, които имат страх Божи милост към сиромасите, които да говорят истината, да вършат Твоята правда тук на земята, които да раздават правосъдие с справедливост, истина, милосърдие и страх Божи от най-малкия до най-големия. Амин. Мир на Израел, мир на Иерусалим. Мир на Киев, мир на Украина. Мир на Тбилиси, мир на Грузия. Милост за България. Господи, моля те, дай подходящи по милост природно климатично условие да има хляб, зеленчуци и плове за сиромасите, богатите може да се внесат. Амин. Милост, Господи, за тук сестрия може да има братя, които са в невъзможност да посещават църквата, поне се навъзват. Сестра Лена Петрова, сестра Павлина от Ботевград, сестра от София за здрави сили, защита на домовете ни. Мило за брат Веско, за неговата майка. Той спомена там, има проблеми, ти ги забравих, трябваше да ги запиша. Мило Господи за брат Петър Цакаров и за неговата майка. За сестра Маргаритка, брат Петър, спомена. За сестра Виолета, трябваше семейни проблеми. Мило за брат, за сестра Петка от Добрич и за сестра Здравко от Божурище, за здрави сили, защита и спасение на домовете. Мило Господи за свещеник Димитър от Съединените щати, който страда Боже. Мило за сестра Галя Шевченко, за нейния дом Боже, здраве и защита на дома. Мило за брат Петко от Англия, сестра и майка. Милост за брат Коста Боже, той е чужденец в Германия, помогна му да вземе правилното решение. За сестра Иванко и брат Ради са уточняваме, той ми пишеше, че майка му, сестра Иванка, има болки в очите. Милост Господи. И това е за сега, Господи, за всички останали, които имат нужда, покажи милост и да прославим името Ти в една
едно такова по-голямо събрание. Амин. Има ли други откровения? Ако няма, да превършим. Който иска, може да си вземете мирен договор и от втората част от откровението, след като превършим. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С чадата ви, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място, Амин. В цяла София, Амин. В цяла България, Амин. В целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.